Всяко начало има своя край, за да даде път на нещо ново. Едно време си мислех, че вещите, местата, събитията са лесно заменими. Напротив, безценно е всичко, до което имаме допир. Ето защо избрах тази сцена за финал на моето турне. Тук има много спомени, защото минавам по дълъг път и винаги, когато съм в зала едно на НДК, чувам отекващи аплодисменти, виждам усмивки, цветя, дори хвърчащи плюшени играчки. И това място за мен е знаково. Дало е път на много талантливи изпълнители, огромна енергия. Радвам се, че точно тези професионалисти бяха с мен, рамо до рамо. Es como el fuego. Me estás matando loco. Tú poco a poco. Y así te sigo luego. Tu amor es como el fuego. ¿Dónde? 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 Благодаря ви искрено за вълненията, за споделените мигове. Аз и моя екип сме ви безкрайно признателни, че подкрепяте и харесвате българската музика.